Когато децата не знаят какво е провокирало емоцията им, добре е, и често това се наблюдава от родителите, добре е родителят да развива едно по-финно усещане за това какво е възможно да ядосва, да гневи техните деца и да могат да им го връщат при вербален разговор. Като, например, ситуация, в която детето е ядосано, тропа, крещи, чупи изкъщи. Когато емоцията намалее по интензитет и родителят стане възможно да разговаря с детето, той може да му каже: разбирам, че си ядосан, защото се случи еди какво си. Или знам, че когато се случва еди какво си, това не ти харесва. И съответно да има продължение на разговора. По този начин детето ще чуе родителя и ще бъде склонно да му се довери. Освен това, това назоваване на емоциите е един добър начин на обучение, детето да разбира по-добре себе си и да усвоява различни техники, които да предотвратяват това да се стигне до много силна емоция. Един от начините да се овладее, както споменах, емоцията, това е да се даде възможност да намалее нейния интензитет, освен движението, късането на хартия, удрянето по възглавнички и меки предмети, може да бъде начина, и това, разбира се, ако има подходящи условия, децата да могат да викат силно, да изкрещят. Разбира се, че е хубаво това да се случи на места като туалетна или килер, където звука няма да се чуе от всички в семейството, например, или ако това се случва в училище, нали, примерно някакво помещение, там е трудно да бъде намерено, може да се случи в туалетната, евентуално, но спорта помага на децата обикновено да се приучват на дисциплина. Помага им също така да се научават да отлагат своите желания, да спазват правилата. А също така помага и за правилното дишане, което не е без значение. Преди емоцията да достигне високи градуси, тогава, когато се усеща, че има такива предпоставки, е хубаво родителите да обучават децата да дишат интензивно. Или да сядат на някакъв стол и да дишат често и дълбоко. Това може да се във времето да бъде усвоено от децата като една техника, която те прилагат като условен рефлекс вече и става техен помощник в ситуациите, в които не е приемливо да се използват всички останали техники. Несъмнено, разговорите в къщи помагат за това децата да разбират как може да се реагира в една или в друга ситуация. Ако родителят обаче или самите родители не са емоционално зрели или, както стана дума, за тях е трудно да постигат резултати в овладяването на своя гняв, детето ще копира поведението и е добре в такъв случай самият родител да предприеме мерки, като да се запише на курс по овладяване на гнева. Например, има вече такива курсове. Споменавайки
овладяване или управление на гнева, се сещам за един филм, който по-скоро за възрастните е подходящ, и той на български беше преведен като Смехаротерапия, мисля, но оригиналният превод, буквалният превод е Управление на гнева. В този филм така до абсурдност се извежда идеята, която в момента сякаш е много доминираща в обществото и е свързана с това, че хората не бива да допускат да изпитват и изразяват отрицателните си емоции. В този филм главният герой е един възпитан млад мъж, прекалено възпитан, прекалено учтив, който по никакъв начин не изразява отрицателното си отношение към ситуации, към околни, които го ядосват, бесяват. Той по никакъв начин не показва своя гняв или дори не може да го разпознава. Няма да преразказвам сюжета на филма, но той бива изпратен поради някаква ситуация на терапевт, където неговият терапевт влиза в ролята на най-големия провокатор в неговия живот, който го учи да отреагира, разбира се, по начини, които могат да изглеждат доста абсурдни. Но накрая това, което се случва, е, че този млад мъж се научава да разпознава ситуациите, в които е необходимо да се реагира, защото наистина има такива ситуации. Поглъщането на емоцията не е изразяването и не признаването и често потискането и често предизвиква проблеми, които могат да имат изражение на физиологическо ниво, буквално могат да разболяват човека. Затова методът да възпитаваме децата по никакъв начин да не показват своите отрицателни чувства, по никакъв начин да не показват това, че са ядосани или да потискат своя гняв на всяка цена, може да бъде доста неефективен и да създаде различни проблеми, проблеми от различно естество на възрастния вече индивид. Било то проблеми в неговото здравословно състояние, както споменах, или пък проблеми в комуникацията, създаването на приятелства, или проблеми свързани с утвърждаването на работното място, както и най-често проблеми в взаимопартньорските взаимоотношения. Затова е от особена важност децата да преминат през курс на обучение. И както стана ясно, важното е възрастните, които ги обучават, да са хора, които са постигнали познание как да се справят със себе си и със своите негативни емоции. Което искам още веднъж да кажа, че не е да потискат негативните си емоции, а как да могат да ги изразяват по един приемлив за себе си и за околните начин, без да обиждат, без да нараняват, но да могат да покажат своето недоволство. Недоволството ни не е непременно неприемливо. Когато имаме недоволство, има начини да го изразим, така че другият да ни разбере, да се почувства уважен, не нападнат, за да не отговори с агресия. Когато насреща отговарят с агресия, която ние сме провокирали, е по-трудно ние да задържим собствената си емоция. Но има техники, които помагат на възрастните да се научат
как да работят със себе си, така че да могат да утвърдят в семейството един работещ, успешен модел за изразяване на емоциите, както положителните, така и отрицателните. Защото всички сме свидетели и на обратната ситуация, в която е приет моделът на изразяване само на отрицателната емоция под формата на критика, без по никакъв начин хората да споделят положителните емоции. Емоцията, свързана с одобрението и любовта. И ако родителят възпитава, се опитва да възпитава детето основно през показване на неговите недостатъци и дефицити, то няма как емоцията в детето да не ескалира, отрицателната емоция, и да се получат конфликти и гневни емоции от всякакъв вид и с всякакъв интензитет, насочени навътре или навън, съответно към околните. Когато са насочени навътре, освен при децата, при тинейджерите, вече това може да е свързано с едно себеразрушително поведение, което е от една страна себе нараняване, от друга страна може да е вече свързано и с употреба на опиати, наркотици и други подобни вещества. И то е провокирано от това, че децата не са се научили как да уважават себе си и околните, как да изразяват своите положителни или своите негативни емоции по приемлив за себе си и за околните начин. Така че, скъпи родители, както винаги си говорим, за да може да научите децата си, трябва първо да научите себе си. Всички ние работим за това да бъдем по-успешни индивиди и ви пожелавам успех!